Здравейте, добре дошли в кухнята на Звездев. Какво ще кажете за свинско с картофи? Звучи чудесно, обичано от най-популярните български рецепти. Само че този път искам да ви покажа една импровизация по темата, като направим гарнитурата и месото в едно цяло, в едно ястие, в гювече. Свинско в гювече с пюре. Трябва естествено свинско месо, гъби, лук, да се направи нещо като кебаб и след това да се покрие с вкусно пухкаво пюре. В купата, където съм поставил месото, трябва да има малко сол, малко чубрица и струйка мазнина. Маринованите меса е хубаво да престоят час, два, а най-добрият резултат е за една вечер. Дори и за две денонощи още по-добре ще стане. Аз като си взема месо, още от началото го мариновам и 3-4 дена то стои прясно, свежо, вкусно. Ето сега и малко мазнина. По желание пипер слагате, ако обичате лютото. И след това режете на късчета. Ето по този начин. На практика това ястие е подобно на една класика от една чужда кухня. Става дума за овчарски пай. Овчарския пай е агнешко месо, задушено с подправки и изпечено с картофено пюре. Тук обаче имаме по-българен вариант и той включва късчетата месо, обаче подправени по-български. Идеята е, слагаме месо, след това режем на по-едри парченца кромит лук. Продължавам с нарязване на по-едри парченца на кромит лук. Този кебаб носи много лук, 3 главички, 4 според големината. Едро нарязани пресни печурки. Така. И остана само да посоля. На по-късен етап малко червен пипер и вино. Минутите за готвене оползотворявам успешно, като отседя картофите. Приблизително килограм картофи ще е нужно за 4 гювечета, като можем да направим ястието и в голям гювеч или в тавичка. Но гювеча дава друго значение и поставя ново изражение на ястието. За пюре, без значение дали е за гарнитура или за гювече, както днес, картофите се мачкат докато са горещи, слага се масло, посоляват се. Най-добре е да се варят в подсолена вода, затова може в началото да сложите лъжичка сол във водата и после не е нужно да солите. Има два варианта. Слагам млякото да се стопли. Това е втората важна част при правенето на пухкаво и вкусно пюре. А сега бучица масло. Защо е важно горещо прясно мляко да се налива? Защото в противен случай се получава много рязка промяна в температурата на картофите и те няма да станат пухкави. Сега това пюре е малко по-редичко от традиционното, защото ще се пече заедно с месото в гювече и съответно част от течността ще се изпари. Хубаво бъркам и мачкам. Никога с пасатор. С изключение на случаите, в които при пасаторите има специална приставка за пюре. Иначе става гумено и трудно се разтила. А сега да ви покажа нещо важно. Не случайно не разбърквах месото. От само себе си започва да се образува месен бульон, сок и тънкостта във всеки един кебаб и изобщо за задушените меса е този месен сок да се изпари. Т.е. толкова време задушаваме на умерена температура, за да стане наистина месото крехко. Това е индикатор, че то е почти готово и остават финални подправки и аромати. На този етап мога да разбъркам и да залея с виното. На силен огън изчаквам виното да се поизпари и след това трябва да преминем към аранжирането на ястието. Естествено качествено червено вино, по-скоро ароматно пивко, да не е някакво фалшиво, иначе разваляме вкуса на ястието. Нека да е цялото, да има една щедра струйка павликенска гъмза. И месото, като е готово, го разпределяме или в гювечета, или в големия гювеч. А сега
С шпатулка ще взема от картофеното пюре и ще поставя 1/4. Ако ще правим 4 гювечета. Слагам да се запече във фурната. Понеже сместа е топла, аз не се притеснявам, че гювечето ще се спука, тъй като кебапа е горещ, пюрето е още топло. Така за 10-15 минути, може би 20, чакаме да се запече и накрая класическото яйце. Иначе няма да е гювече. Мисля, че няма рецепта за гювече без яйце. Ако не сте оформили кладенче, сега е момента да го направите, за да има място за яйцето. И кашкавал. Хайде да бъде на едро туренде. Ето така да се разтопи. И на същата температура, 180, даже и 190 градуса, под капак е желателно да се случват нещата. Запичам. 10-15 минути още е нужно, за да се забули яйцето. Свинско в гювече с картофено пюре. Ето и необходимите продукти. 600 грама свинско месо от врат, 3 глави лук, 200 грама пресни печурки, 1 чайна лъжица чубрица, 100 мл червено вино, 2 чайни лъжици сол, половин чайна лъжица червен пипер, 5 супени лъжици олио и за картофеното пюре 1 кг картофи, 30 грама масло, 250 мл прясно мляко, половин чайна лъжица сол, 4 яйца и 100 грама кашкавал. Ето и начина на приготвяне. Картофите се обелват и режат на малки купчета. Слагат се в кипяща подсолена вода и сваряват за 15-20 минути. Месото се посолява и подправя с половин лъжичка чубрица. Полива се с 2 супени лъжици олио. Маринова се за час или за една нощ, за да е по-крехко. Маринованото месо се нарязва на късчета. Загрява се олио и свинското се пържи за 5 минути на силен огън. През това време се нарязва на полумесеци лук. Гъбите се режат на фили и добавят в тигана заедно с лука и посоляват. На силен огън се запържват за 3 минути. Слага се капак и на тих огън за 20 минути. Месото се задушава до изпаряване на месния сок. Тогава се налива вино, ври 2 минути, за да се изпари и подправя с половин чайна лъжица чубрица и червен пипер. Сварените картофи се отцеждат, смесват се с масло и горещо прясно мляко. Посоляват се и смачкват на пюре. 4 гювечета се разпределя задушеното свинско. Покрива се с пюре. Гювечетата се слагат в леко затоплена фурна до 100 градуса, за да не се спукат, и температурата се увеличава до 180 градуса. Печенето е 20 минути. Изваждат се и във всяко гювече се слага по едно яйце и покрива с настърган кашкавал. Запичат се при същата температура за още 15 минути. Поднасят се горещи. Да ви е сладко!